Beauty Calls в Сердика Център. Аз ще бърка ли окото? Добре. Фонд Ютенче скрива всичките недостатъци, които си мислите, че само вие имате, но не е така сякаш най. Просто някои крият много умело, ще познат къде да пазаруват. Да. Я да видим парфюмчета. Кристина Агилера, Мами Кери. О, това е с чантичка. Червил ти даш на Макс Фактор.